ги изгори, на пепел да ги направи, и вятър да ги отнесе душманите. Аре, пускай. Я жамаре пралеске, обизере. Ороменгоро номер 1, Андоро Барок Кнежа. За най-доброто видео. Аде го. Душманите со дикле по бисере, со манен лестан, со манена кала душманя и бисере стан. Айде башоки буклева сърца. Я жо бисере. Ана, и за всички от лайфа. Ваша маро право бисере. Ана. Айде. Оган да ги изгори, на пепел да ги направи, вятър да ги отнесе душманите. Со дикле по бисере, со манен лестан, со манена кала душманя и бисере стан. Оган да ги изгори, на пепел да ги направи, вятър да ги отнесе душманите. Айде бисере! За всички душмани. Нека да са живи здрави, Пенело бисере. Ана! И Ана! Оркестър 24/7. Огън да ги изгори, на пепел да ги направи, вятър да ги отнесе душманите. Со дикле по бисере, со мрази не, со манен лестан, а кала душманя. Огън да ги изгори, на пепел да ги направи, вятър да ги отнесе душманите. Където имаше, пак ще има. Където капело бисере, пак ще капе. Амано душмани и завистници, и за всички от тиктока. Където имаше, казва писар, пак ще има. Където капело, пак ще капе. Амано душмани и завистници. Ах, брала, пак да не я. Айде бисере! Благодарим на оркестъра, благодарим. Благодарим, бъди жив и здрав, цялото семейство, приятелю.